Бих искал да ви покажа колко лесно се нанася нашата вакса върху различни дървени повърхности. В случая имам дъб, череша, бук и смърч. Ще използвам гъбичка апликатор, каквато може да намерите. Продава се по специализираните магазини за около 2 лева. Но със същия успех може да използвате и гъбичка от 10 стотинки за миене на чинии. Потапям гъбичката, като притискам, за да прехвърля вакса от кутията на гъбичката. Не е нужно нито силно да се натиска, ваксата е твърда, но тя се прехвърля лесно. И след което с кръгови движения започвам да нанасям върху дървената повърхност, която е предварително загладена и шлайфана, подготвена за окончателния финиш. Виждате колко лесно се нанася и виждате как контраста се променя малко. Това се води прозрачен финиш, няма никакви пигменти в него, но винаги маслата и ваксите вдигат контраста на дървото и то леко потъмнява. И това е натуралният вид на дървесината, която след време, с годините, тя потъмнява още повече. Значи това е характерно за дъба, за бука, те потъмняват с годините още повече. Така че това е естествено потъмняване, което не би трябвало да ви притеснява, без това е твърде светъл цвят. Но с помощта на ваксата вие защитавате дървото и вдигате контраста. Виждате колко в случая този чеп нещата се получиха по-красиви, защото тъмните и светлите места изпъкват и започват да контрастират повече. Това ще го видите също и на тая повърхност, където има самия бук е заразен от малко плесен, която отцветява някои от порите на дървото и се получава този интересен ефект. Ще довърша първо дъба. Ето, за кратко време, съвсем лесно, без някакви големи усилия, минахме една ръка. В зависимост от приложението, може да го оставите така на една ръка, или може да изчакате половин час да минете втора ръка, още половин час трета ръка и след това да полирате с вълнен парцал или с микрофиберна кърпа. Но, за демонстрационните цели сега, аз ще го оставя на една ръка и ще мина към следващата повърхност. В случая черешата. Сега, в този случай аз използвам ваксата от Carnauba, която е за вътрешни условия най-доброто, което имаме. За външни условия най-доброто, което имам, това е ваксата с гъша маса. Тя също е много добра, ако ще използвате върху кухненски потове. Но когато ще използвате ваксата върху пот, който ще се мокри редовно, както е кухненския пот, там обработката е малко по-специална и аз ще ви обърна внимание на това малко по-късно. Продължавам с черешата. Вижте как веднага жилите изпъкват и красотата на дървото се показва. Най-прекрасното нещо на това нещо е, че докато го нанасяте, самия финиш мирише прекрасно. Дървото мирише прекрасно, докосването е невероятно. Просто докосването е все едно пипате детска бебешка кожа. Няма нищо общо с изкуствените повърхности, които оставят след себе си лаковете, защото лаковете на практика правят филм повърхностен, който филм е на практика пластмаса. Акрилни лакове, полиуретанови лакове, всичко това са петролни финиши, които оставят едно покритие и на практика прекъснат връзката между човешката ръка и дървото. И по този начин, когато ви се докоснете до една такава повърхност, ви на практика пипате пластмаса, ако и то да е дърво. Натуралната вакса ви дава да продължите да имате контакт с дървото и то в неговото подхранено и защитено състояние. Сега ще видим какво ще стане с бука. Имайте предвид, че понеже ваксата е твърда, това я прави по-икономична. Ако тя би била по-мека от това, което е в момента,
ще нанася по-лесно, но същевременно ще ви отива може би 2 пъти или 3 пъти, дори 4 пъти по-голямо количество, отколкото отива така. По този начин ваксата е изключително икономична в вида, който ви се дава. Значи вижте какво се случи с отцветената от плесен дървесна повърхност. Просто масажирате дървото и втривате. При полирането, ако е останало нещо излишно, не е забърсано, то се забърсва. Затова е препоръчително, след като финиширате, да полирате. Защото то едновременно завърсва, едновременно и прави ваксата да лъщи със сатенен блясък. И тук ще мина на иголистната дървесина. Отново се вдига контраста, но визуалният ефект не е толкова драматичен, когато самото дърво има повече драматични жили. Сега в момента тези повърхности са вече защитени и са готови за употреба. Ако искаме да подобрим защитата, може да минем втора ръка или предварително да минем с варено ленено масло и след като той изсъхне да минем с вакса. Това са вариантите, които са възможни. Сега искам да се върна на обработката на кухненския пот. При обработка на кухненски пот, който ще се мокри постоянно, е добре да се има предвид няколко неща. Значи първото нещо е, че е препоръчително повърхността да бъде изшлайфана максимално финно. Колкото по-финно е изшлайфана повърхността, толкова по-малко са дръскотините в повърхността на дървото. Съответно, толкова по-малко вода то може да задържа естествено, дори без никаква обработка. Поради тая причина е препоръчително, ако ще ползвате нещо, което ще се мокри често, като кухненски плотове или дори кухненска маса, можете да изшлайфате повърхността примерно до 300 до 400, за да имате една наистина финна и гладка повърхност. След което може да минете една ръка варено ленено масло. След като изсъхне вареното ленено масло, вече може да минете на нанасянето на ваксата. Но това, което е препоръчително при нанасяне на ваксата, когато използвате за кухненски пот, това е да нагреете ваксата, за да може тя да се разтопи и да нанесете по-изобилен слой върху дървената повърхност. В случая аз ще ви покажа с пистолет за горещ въздух, като нагрея в центъра, като внимавам да не разтопя пластмасовата опаковка. Виждате, че ваксата започва да се втечнява. Така, в това втечнено състояние вие може да вземете по-голямо количество и да го нанесете по-изобилно. След като нанесете по-изобилно, сега в случая е доста повече вакса отива в повърхността на дървото. Следващата стъпка, след като нанесете по-изобилно вакса върху дървото, е да вземете сешоар на силна степен или пистолет за горещ въздух и да нагреете повърхността на дървото. Това, което прави в случая, е, че порите попиват по-надълбоко маслата и ваксите, които се намират вътре в нашата вакса. Защото ваксата се стапе, нагорещява се, подобрява се нейната способност да прониква надълбоко и съответно ваксата прониква по-надълбоко. След като нагреете повърхността и оставите загрятата вакса да попие колкото може, да изтине, да втвърди вече вътре по-дълбоко в порите и след като изсъхне, вече може да минете още една ръка без нагряване.
приемем, че е изсъхнало. Минаваме още една ръка без нагряване. И оставаме да изсъхне. След половин час полираме с вълнен парцал или микрофибърна кърпа. Може и памучен парцал. Това, което е важно за кухненските плотове, е да знаете, че те имат нужда от редовна поддръжка. Тоест, веднъж обработили дървото по този начин, то отблъсква водата. Ако напръскаме сега тук върху тая повърхност някаква вода, тя ще се задържи на капки. Стоп. Повърхността е полирана и вече можем да тестваме как се държи при разливане на вода. Виждаме, че водата вместо да попива в дървото, тя се образува под формата на капки, което означава, че самата повърхност отблъсква водата. Разбира се, с времето, понеже това е естествен продукт и това не е филм, който работи повърхностно, но дълбочинно, с времето, колкото повече се мокри, е възможно самата вакса малко да се отмие. И затова е желателно просто да се забърсва водата, да не се остава върху повърхността. Виждате, че въпреки че тук не сме го минали толкова много, отново водата се задържа на капки и не попива дълбоко в дървесината, въпреки че е само на една ръка. Но е желателно след като сме имали някакво голямо разливане на много вода, не говоря за някакви малки пръски, отново да се вземе и да се нанесе един много бърз лек слой вакса, за да подхрани порите на дървото. И така бихте могли веднъж месечно да минавате примерно кухненските плотове, дървените бъркалки, купи от дърво, които имате, дъска за рязане на хляб и въобще всякакви видове кухненски изделия от дърво, които се мокрят често, може да ги минавате веднъж месечно. Една такава опаковка от вакса би трябвало да ви стигне за няколко години. Ако минавате веднъж месечно всички тия неща и ги поддържате в наистина перфектно състояние.